гласът на младите в интернет. Binar.bg е новото в традицията. Здравейте, аз съм Доротея Николова. Обещах ви, че ще ви изненадвам с така моите спортни интереси. Мислим си за Сочи, за Олимпиада. Тя започва на 7 февруари. И правим преглед на различните неща, които се случват около това събитие. Така че днес съм ви избрала един списък с места, през които е преминал олимпийският огън. До този момент един списък, който е съставен всъщност в края на миналата година, така че вече минал през още места, но тези, които сега ще успеете да видите, са достатъчно впечатлителни. Всъщност списъкът е съставен от журналисти, които се намират извън Русия, и те отбелязват, че Русия се е опитала естествено да постави рекорди още преди да започне Олимпиадата с самата щафета по пренасене на олимпийският огън. Целият маршрут е бил изпълнен с такива рекорди. Ще видите, ще се убедите след малко. Сега знаете, че руснаците не се спират пред нищо да бъдат най-добри и да са стигнали най-далеч, най-надълбоко и така нататък. Така че сега започваме един кратък преглед. Първата снимка, която предполагам, че в момента виждате, всъщност в курорт за каране на ски в Сибир. Този факел с олимпийският огън се е спуснал в този курорт Шерегеш по склона, като този спортист, който виждате, чието име не знам, е бил на сноуборд в Сибир. Така да е, защо да не почнем от Сибир. Като говорим за Сибир, защо пък да не отидем на нещо малко още по-екстремно? След спускането му в Сибир, огънят е бил потопен на дъното на езерото Байкал с специални костюми. Виждате се облечени тези гмуркачи. Не знам точно на колко метра са се спуснали, но според информацията са стигнали до дъното на езерото. След това с лодка е бил предвижен огъня до някъде, но на брега е бил пренесен от Михаил Чуев, който е сложил на гърба си реактивна раница. Хората до този момент не знаели, че може по този начин човек да се придвижи, но той всъщност е прелетял над водата, така че с реактивната си раница, така че да стигне до брега и да занесе огъня. Тук спортисти носят факела към атомен ледоразбивач. Тук, виждам, казва, пише на него 50 години победи. Сигурно спортни са има предвид, но това е атомен ледоразбивач. Да знаете, тези спортисти натам са се запътили. Това е факелът на Северния полюс. До сега подобно нещо не се е случвало на този древногръцки талисман. Със сигурност в Древна Гърция е доста по-топло. На Северния полюс не е стигал, но вече олимпийският огън е бил и на Северния полюс. Пренесен вече е и в Еленов пряк. Също така минал е през северните земи на Еленов пряк. Не знам дали такова нещо се е случвало преди, но на мен ми се струва, че може би не. Сега, друго нещо, което естествено не се е случвало. Огънят е бил занесен в Байконур и е бил прикрепен към ракетата носител на станция Съюз. Въпросната ракета е доставила факела на Международната космическа станция. Виждате полета на тази ракета до някъде. Така. Това е продължението на това до някъде. Там факела е попаднал в ръцете на руските космонавти Олег Котов и Сергей Рязански. Нещо пък да не поддържат малко олимпийски огън космонавтите, така де. След това факелът се е върнал на земята и той е вдигнат по стена от алпинистка, виждате, не знам обаче как се казва, катерач, специално обучен катерач на ледове. След което е спуснат по тролей надолу,
Що да не се качва, да не се издига. Ето така, за забавление, хубаво да се поразходи огъня. Това, което виждаме в момента, само че пропуснахме, не сме пропуснали, това, което виждаме в момента, са пловци около град Благовещенск. Виждам, че е доста студено и ледено. Ние тук си мислим, че най-голямата смелост е на 6 януари да скочат момчетата за кръста, че вече и момичета скачат. Не знам поради каква причина, но виждам тук, че абсолютно необезпокоявани от студа, руснаците си така, се разхождат из ледената река, за да пренесат огъня. Виждаме, че от реката, това само, че това е друга река, река Енисей, факел е изнесен от Наталия Осачева, руска спортистка. Най-възрастният още един рекорд, Александър Каптаренко. Той е участник в европейското първенство по тенис на маса. Не знам през кои години, но очевидно е било много отдавна, защото той е станал, се е превърнал в най-стария фъклоносец в историята, защото той е на 101 години. Виждаме Елена Сапригина, която очевидно е пострадала и е всъщност параолимпиец, но тя носи олимпийски огън в Томск. Олимпийски огън на фона на ракетен изтребител, защо не, пък в крайна сметка. Камила Табарсик е пренесла факлата по заснежение Челябинск, също защо не. В Туф огънят пък е пренесен от казаци на коне. Пак защо не, наистина. Това, което виждаме, са алпинисти, които са го качили на върха на планината, някъде в този район отново, но не знам точно къде, не се упоменава. В Твер факела пък е преминал по воден път на гребни лодки на викинги. Това, което виждате. Също така е бил и в Ладия. Виждаме доста интересна стара ладия. Също така е пренасен от спортисти, които занимават с рафтинг в Горно Алтайск. Евгений Шербинин от Свердловската област пък го е пренесъл на мотоциклет с кош. Не знам дали има състезания по мотоциклети с кош всъщност. Може би някой, който разбира от спорта най-по-добре. И естествено няма как да не завършим с олимпийският огън в ръцете на Владимир Путин. Какво друго интересно се случва около олимпиадата, ще продължим да ви информираме. Сега ви пожелавам хубави и приятни занимания. Българското национално радио в ерата на новите технологии.